Здравей! Аз съм Иван Калев. И днес ще си говорим за трудно и лесно, лесно, трудно. Обичаш ли да ти е лесно или обичаш да ти е трудно? Труден въпрос. Или лесен? Какво точно имам предвид? Имам предвид, че не винаги някоя житейска промяна трябва да е свързана с трудности. Не винаги едно израстване трябва да е свързано с трудности. Да, понякога е, но не винаги. Ще дам прост мен, има стена. Не, че виждаш стена, защото виждаш в момента 3D фон някъде там. Но идеята е, че тук отстрани има и врата. Ако искам да отида в другата стая, мога да мина и през стената. Мога да си отворя вратата и да мина през вратата. А кое от двете ще стане по-лесно? Сигурно да мина през стената най-вероятно, защото си нося кирка, картач, експлозиви и съседите ще ме изберат за съсед на годината. Ето това е магически огледала. Ето това, тази лекота, с която можеш да си отвориш вратата и да стигнеш до това, което искаш. Без да се напрягаш и без да се тормозиш толкова много. Ти избираш. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.